Държавната агенция за метрологичен и технически надзор спря от продажба 97 вида спинери, съобщиха от ведомството. Причината е, че те не отговарят на изискванията за безопасност. При 161 от проверените спинери, 99 са без маркировка за съответствие, 141 модела са без посочено на и адрес на отговорния економически оператор, който ги е пуснал на пазара, а 108 са без идентификация на продукта. По време на проверката са купени образци за изпитване в лаборатория, като два от тях са изработени от твърд полимера а един от метал. Получените резултати показват, че образците, изработени от твърд полимер при нормална употреба, отделят малки части, които могат да се погълнат от дете. На основание получените при изпитването резултати и извършената оценка на риска, е установено, че тези спинери носят сериозен риск при употребата и те ще бъдат обявени в Европейската система за бързо предупреждение за опасни на хранителни продукти RAPEX. Към несъответстващите продукти ще бъдат предприяти съответните законови мерки.